Отворителна кампания. Кръстина Стефанова, заповядайте, управител на фондация Три жени. Изключително ми е драго. Здравейте, приятно ми е. Заповядайте. Защо поканихме госпожа Стефанова, уважаеми зрители? Защото фондация Три жени веднага започна една кампания в помощ именно на хората, които бедстват все още в Украйна. След скъсването на тази язовирна стена на Нова Каховка, как могат всички онези, които ни гледат в момента, да помогнат? Какви са продуктите, които набираме? Каква е целта ви? Кога се изпращат? Къде са пунктовете за набиране? През парични средства ли става дарението? Или може нещо да бъде донесено при вас? Добре дошли! Добре заварили, както се казва. Благодаря за поканата и за възможността да разкажем за кампаниите. Всъщност, ние започнахме две кампании. Първата е наистина за хората, пострадали в от язовирната стена, от тези изключително нехуманни престъпни военни действия. И втората хората... за нашите бедстващи хора. Точно тук за наводнението. Късно с нощи, между другото, получих тази информация. Да. Така че, да, ще говорим и за това. Добре, да започнем сега с да продължим разговора, който имахте с ситуацията в Украйна. Това, което се случва там, знаем, хората имат, в момента нямат достъп до чиста питейна вода, което съответно започнаха се появяват случаи на холера, болестта на мръсните ръце и лошата канализация. Ще започнат да се появяват и всякакви други болести. Това, което направихме от фондацията, е, че се свързахме с няколко водещи компании за пречистване на вода в България, за да разпитаме какво може да се направи и кое е най-адекватно като мерки. Това, което те разказаха, е, че най-доброто решение принципно е да се изпрати бутилирана вода, така че ако някоя компания, бутилираща вода, има желание да помогне, ще стори голямо добро. Но другото бързо и ефективно решение, което може да се предприеме, е в две посоки. Едното е филтриране на водата, а другото е пречистване. Филтрирането е за... има два типа замърсяване. Едното е с твърди неразтворени частици, така нареченото физическо замърсяване. А второто, което се пречиства чрез филтриране, за което трябва филтриране, или водата да се остави да се оттаи, за да може тези частици да спаднат надолу. А другото замърсяване е вече биологичното замърсяване, което е с разтворени биологични, органични вещества. И за него трябва пречистване. Това пречистване може да се случи с таблетки за пречистване, което си е с хлор, което е нещо като белина на хапчета, които се пускат във водата. Кампанията, която стартираме, е именно за таблетки за пречистване на водата и филтри за филтрирането. Загледах се в екрана срещу мен, защото нашите зрители виждат в момента скриншот, кадър от вашия сайт, от кампанията всъщност. Да. Начинът, по който да може да се дари в момента, ние сме намерили канал за... Намерили сме таблетки, намерили сме филтри. Единственото, което имаме нужда, е да се съберат пари, за да се закупат. Организирали сме и транспорт. Така че всички, които искат да помогнат, могат да го направят на страницата на Три жени. Кампанията се нарича България за Украйна. Показваме, да. Да, вече има събрани пари последните дни. Хората се включиха, тъй като ние обявихме преди два дни тази кампания. Това, което ми се иска да кажа също в тази ситуация, нали, чухме много радостна новината, че все още не е стигнало до нашите води никакво замърсяване. Но така или иначе, падането на язовирната стена по някакъв начин с нея падна и тезата за неутралитета на България. Тъй като в такива много е страшно. Ние свикнахме войната в Украйна да се нормализира по някакъв начин. Смисъл, свикнахме, че има война там. Е част от нашото ежедневие. Да, точно така. И това е изключително опасно война, която и да е война да бъде нормализирана. Това не е нормално и трябва да реагираме винаги точно както сме реагирали в първия ден на войната. Така и реално тази екологична криза, която беше причинена в момента, ще засегне по една или друга форма и Европа. И под една или друга форма ще стигне и до нас. И така, това е нещо, което
винаги е било тема в пространството, доколко неутралитета помага на жертвата или на агресора. Отварям една скоба и тя е за нашите зрители по-скоро. Всъщност фондацията Три жени, вие имате опит вече с благотворителни кампании и в помощ на всички тези хора, които бедстват по време на войната в Украина. Украинци и така нататък. Продължавате с кампаниите в случая отново за Украина, но да кажем и няколко думи за това, че набирате в момента и средства или продукти, вие ще кажете, да, за бедстващите у нас хора по време на наводнението от последните дни. За щастие няма жертви, има само пострадала покощина. Да, това наистина е една от добрите новини. Да, в момента на терен там има много граждански организации, които помагат. Например, Гората БГ, която извършва изключително адекватни действия. Нашето желание е да се включим и да помогнем този път с събиране на средства. Затова отворихме нова кампания, която се нарича България отново на сайта на Три жени. България за България в помощ на пострадалите от наводненията. С събраните парични средства ще бъдат насочени към... Ще координираме именно с организациите, които са там на терен и с местните структури, кои са най-актуалните нужди. И тях ще ги обявяваме периодично на, както на страницата на Три жени, така и в Facebook страницата на Три жени. Общо взето, нуждите са много, променят се динамично. И това, което е много важно, е да се съберат средства, за да може да се закупат необходимите материали и да се гарантира по-бързото решаване на тази кризисна ситуация. Отново да кажем информацията за начина как точно на сайта Три жени. На сайта Три жени кампанията, тази кампания е България за България в помощ на пострадалите в Берковица. Голямо впечатление ми направи това, че работите съвместно с другите доброволчески организации или абсолютно частни доброволци, хора, които са на терен. Защото, може би, в това е смисъл. Една мрежа от такова сътрудничество и хора, които са обединени да помагат на други бедстващи хора. Нека да си спомним какво се случи по време на COVID-кризата в Германия. Там всички организации се бяха обединили и направиха един общ концерт, който... Направиха общ концерт за войната в Украина, да кажа. Направиха общ концерт, в който в една сметка се събираха всички пари. Германците са известни с своята организираност и ефективност. И това е само пример, от който можем да почерпим познание и ние. Има ли усещане у вас, че не мога да кажа, че преди години не сме били открити да помагаме на бедстващи хора, да отделяме от общия си месечен бюджет, за да дадем на някого другиго. Трудно ми е да кажа дали има промяна, но пък вие може да го усетите. Дали хората сме станали по-съпричастни, по-състрадателни? Да. Има ли го това усещане? Много ми се ще да чуят позитивния отговор на фона на всичко това в ежедневието ни, което обсъждаме. Като почнем от политика, минем през съдебна система и хаоса, в който често се намира държавата ни. Казусите са много наистина, особено в последно време. Но да, мога твърдо да кажа, че гражданското общество в България в резултат на тези кризи, които се случиха една след друга, изключително добре започна да се самоорганизира и да действа бързо в критични ситуации. Хората в България са наистина много съпричастни и ние го видяхме това както по време на началото на войната, така и по време на земетресението в Турция, сега с борбата с водни стихии в България и в Украина. Общо взето, хората са добри, са причастни и ако бъдат насочени за това как могат да помогнат, те го правят с добро сърце веднага. Имахте ли съмнения? Това също ми е много любопитно. Защото едно е да нещо да се случва в собствената ти държава и да предизвика наистина състрадание. Друго е обаче, когато говорим за нещо, което е близо до нас е Украина, но то се случва в Украина. Имахте ли съмнения, че хората ще спрат за малко и ще се замислят, това е война, там загиват невинни хора? Това може да се случи в някакъв момент много-много по-близо до нас. Точно как така. Трябва да действаме? Имаше редица организации, като вашата Три жени, за Манол Пейков се сещам сега, Лазар Лазаров. Да. Много голям успех с набрани средства и продукти, които изпратихте към Украина. Така е. Ние все още сектора
Вярвахте ли, че тях толкова много ще е? Ще е относително млад, мога да кажа. Макар, че има дълбоки корени в миналото, дарителството е било една от главните сили, които са изградили Нова България. Но сега, то след това е било потъпкано с комунистическия строй. И сега отново мога да кажа, че се възражда. И сега, като всяко начало, да, не можехме да очакваме, че хората ще бъдат толкова съпричастни. И това... Това отношение и тази реакция, която имаше в обществото, беше много радваща. Защото когато едно гражданско общество е силно и помага на другите, това означава, че то може да се самоорганизира и да помогне и на себе си. Това и да реши мускул. Други проблеми. Да, както един от дарителите ни беше казал, това е мускул, който трябва да се тренира, дарителството. Много ви благодаря. Дано тези оптимистични мисли, които си разменихме, включих се и аз, така да ги видим... реализирани и за нашата страна. Защото има някакви моменти, в които ни липсва този граждански дух. Хубаво обаче, че когато за жал се случват някакви катаклизми, намираме сили да поспрем и да помогнем на бедстващите. Бих само добавила, че е много важно и да избираме кризите, както и да пресяваме информацията, винаги да се доверяваме на така доказали се медии, защото борбата е на няколко нива, включително лъжливата информация, която дезинформацията много повлия за общественото мнение, дали да помага или да не помага. Така, едни нехуманни нотки се пуснаха. Също така е много важно да избираме каузите и много по-патриотично е да си помагаме помежду си, отколкото, например, да веем байряци за милиони на връх Рожен. Така че. Хващате една друга тема, да. Ще ви поканя обаче и за това да си говорим. А днес темата не присъства в предаването ни, но изключително много се коментира в социалните мрежи. Благодаря ви. Беше удоволствие да се запознаем. Очакваме ви отново. Следим, разбира се, и тези две кампании. Отново за нашите зрители информация на сайта Три жени. Как да помогнете едновременно на бедстващите хора в Украйна след взривяването на язовирната стена. И тук у нас, разбира се, онези хора, които ви показваме през последните 48 часа, за съжаление, бедстващи пък след поройните наводнения, поройните валежи, прощавайте, в различни райони на страната. За щастие няма пострадали, няма загинали, но има много щети, които те първа се описват и ще трябва да се възстановят. Продължаваме сега. Колеги, кажете ми само с Народно събрание или реклама? Добре, реклама. След рекламата ще дойде време и за новините, така че водещите теми